Мъж застреля съсед и се барикадира с майка си в дома им в село Манастирище до Враца. След намесата на експерти мъжът се предаде на живо подробностите от мястото. ГЕРБ СДС решават дали да върнат мандата или да внесат правителство за гласуване в Народното събрание. Това стана ясно след като Има такъв народ и Демократична България отказаха разговори за съставяне на кабинет. Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. Зелени коридори за вакцинация ще бъдат отворени за 10 дни от 30 април до 10 май. Според Националния щаб България излиза от третата вълна на COVID. По света и у нас в 18 започва Добър ден. Трагедия се разигра в село Манастирище до Враца. 44-годишен мъж застреля съсед и се барикадира заедно с майка си в дома им. Преди час след намесата на експерти, стрелецът се предаде на полицията. По непотвърдена информация, мъжът е имал психически отклонения, доскоро е бил в специализирана болница. Дебнал е жертвата си, защото е стрелял от засада на пътя. Двамата са имали стара вражда. Застреленият мъж е на 34 години, починал е на път за болницата. Вътрешният министър и главният секретар, предполагам, че вече са в селото, очаква се всеки момент там да има брифинг. Сега ви предлагам да чуете какво каза пред посвета и у нас кметът на село Манастирище. Имаме инцидент с едно прострелено момче, което за жалост почина. Доброволно се предаде на органите на реда. Криминално проявен ли е бил? Ами не, той е шизофреник. Не знам шизофрениците дали имат криминални. Била ли е с него и майка му в къщата? Да, да. Стрелял е няколко пъти с някакво оръжие и за жалост се е прострелял едното момче, което е било в движещ се автомобил. И това. И простреляното момче е починало за жалост. Кога е станал инцидента? Нагът. Двамата познавали ли са се? Очаквайте след малко включване на нашия екип от мястото на трагедията. Продължавам сега към политическите решения и маневри. Изпълнителната комисия на ГЕРБ ще решава утре дали да върнат мандата или да внесат проекта в състава на правителството начело с Даниел Митов за гласуване в Народното събрание. Има такъв народ, отхвърлиха поканата за консултации с ГЕРБ СДС днес. Вчера Демократична България направи същото. Тази сутрин от ГЕРБ СДС изпратиха писмена покана за разговори с Има такъв народ. Час по-късно от партията на Слави Трифонов също писмено им отговориха, че няма да се отзоват на поканата. А Тошко Йорданов прочете пред медиите какъв е бил отговорът им. Още преди конституирането на настоящия парламент, политическа партия Има такъв народ заяви пределно ясно, че по никакъв начин и по никакъв повод няма да участва в разговори с партии, представляващи досегашното управление на страната. За нас политическа партия ГЕРБ е основен символ на статуквото и за нас е изключено да обсъждаме каквото и да било правителство, предложено от представителите на тази партия. Затова намираме за естествено да откажем участие в предложените от вас консултации. Последва заседание на парламентарната група на ГЕРБ СДС, която реши. Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. ГЕРБ е партия с процедури, с ясно разписан подход. Днес няма да върнем мандата, утре ще се проведе заседание и ще решим вече точно какво да правим с мандата. Митов допусна, че може да има и предложение проектокабинетът да бъде предложен на президента Радев, а след това и гласуван в пленарната зала. Обясни, че приема с уважение решението на Има такъв народ, но уточни. Партиите на статуквото първо са нещо динамично. Зад тези партии, които са традиционни партии, които са се утвърдили във времето, стоят български избиратели. И то много български избиратели. Отказът от диалог
не е политическо поведение, което може да бъде поддържано дълго време. На въпрос дали биха подкрепили проекто кабинет на друга парламентарна група, Митов отговори, че не биха гласували за кабинет с мандата на БСП, а за другите формации в парламента каза. Единственото, което знаем, че те си водят някакви задкулисни разговори. Какви са тия разговори, кой с кого ги води, какви имена се предлагат, никой не знае. Те през цялото време крещяха срещу задкулисието, а в момента задкулисието ги е овладяло всичките тях. В Твитър от Единната народна партия изразиха пълна подкрепа за проекто кабинета на Даниел Митов. А от Има такъв народ и днес не дадоха конкретен отговор, ще се опитат ли да съставят кабинет. Някои колеги тук умират да останат в този парламент при всяква цена, каквато и да е тя. Дали ще има служебен кабинет, дали ние ще върнем мандат или ще направим правителство, ще видите съвсем скоро. Ако проекто кабинетът на ГЕРБ не бъде одобрен, вторият мандат ще бъде връчен на Има такъв народ. Депутатите наложиха мораториум върху концесии и назначения, извършени от правителството в оставка, до създаването на следващ кабинет. Във фокуса попадат продажбата на държавни и общински болници, както и назначенията в държавната администрация и предприятията с над 50% държавно участие. Предложенията са две на БСП и Изправи се мутри вън. Те бяха обединени в едно, но последва спор кой е бил пръв. На мораториума се противопоставиха само от ГЕРБ, като не гласуваха, а по-късно на пресконференция съобщиха, че ще поискат тълкователно решение от Конституционния съд за мораториума и подчертаха, че той засяга много сфери от икономическия живот, върху които може да има неблагоприятни последствия. Мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС промени предложение на Демократична България за процедура, която задължава главния прокурор да бъде изслушаван на всеки 3 месеца в правната комисия. По предложение на ДПС, освен него, ще бъдат изслушвани и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд. Още по темата от Деси Маркова. Решението за мораториума се взе след двучасова размяна на реплики, коя формация е внесла първа искането си. БСП обвини трите нови партии в парламента, че са я саботирали и са позволили моделът Борисов да продължи да овладява цели сектори, като отхвърлили миналия петък предложението им. Няма да допуснем да хвърлите върху БСП думи като БСП саботира общия антигерб фронт. Било противоконституционно да се запише в едно общо решение с ревизията. Според Изправи се мутри вън, голяма част от назначенията в държавната администрация и в бордовете вече са се случили и затова предлагат спешни промени в някои закони, които да разрешат нови конкурси при нов кабинет. Ние от Изправи се мутри вън предлагаме вместо тук да спорим за това кой пръв, кой втори и кой е искал, да предприемем действия, за да бъде възстановена справедливостта. Затова ние не просто говорим, ние действаме. От ДПС подкрепиха мораториума със съмнението, че може да противоречи на Конституцията. Демократична България потвърдиха това. Този мораториум отнема правомощия на изпълнителната власт. Веднъж вече Конституционният съд е отменил такъв мораториум. Но поставям въпроса, може ли да има и такова тълкуване, че това е промяна в баланса на властите и че е неправилно? Конституционният съд е поставил много ясни изисквания, на които трябва да отговарят въведените мораториуми. И това са изисквания за пропорционалност, за необходимост, за легитимна цел. Ние няма да участваме в това гласуване, защото то е противоконституционно и това е ясно на всички в тази зала. Това са отнемания на правомощия от страна на законодателната власт, от изпълнителната. Това няма значение обаче. Явно, вече. От формацията на Слави Трифонов се противопоставиха на обвиненията на БСП. Категорично се противопоставям от парламентарната група на Има такъв народ, госпожа Корнелия Нинова, да натоварва с политическа отговорност за 4-те работни дни на това народно събрание хората от Изправи се мутри вън, Има такъв народ и Демократична България. Това, че вие за толкова години не сте се справили с тези назначения, госпожо Нинова, е ваш проблем. Промени в правилника на Народното събрание предизвикаха отново нажежаване на страстите. Мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС по предложение на ДПС промени процедура, която беше идея на Демократична България и целеше да задължи главния прокурор да бъде изслушван на всеки 3 месеца. Аз предлагам към това предложение да добавим председателите на Върховния касационен съд и председателя на Върховния административен съд и тримата големи да вървят в комплект. И ще подкрепим това предложение. Както сме ги подкарали по домова книга, господин Хамид, да се възползваме от предимството на нашата парламентарна група, ние имаме армейски поп.
Да викнем и него. Венецианската комисия, колкото и пъти да ви напише по някакъв начин, разбираем за вас, че главният прокурор и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд не са с един и същ статут, вие не можете да го разберете. Видя се отново зад колисието, което досега крепеше главния прокурор като рохко яйце. Не бе подкрепено предложението на Изправи се, мутри вън да се позволи на депутати, изпаднали от парламентарни групи, да се присъединяват към други такива или да образуват нови. Депутатите решиха още, че в пленарната зала трябва да присъстват 121 законотворци, за да се приеме закон или декларация. До сега този кворум беше нужен само за началото на заседанието. Народните представители отмениха и 10-дневната си великденска ваканция тази година. 2 милиона и 100 хиляди пенсионери ще получат по 50 лева добавки към пенсиите си и през месец май. За целта правителството отпусна 104 милиона лева на извънредно заседание. Сумата вече надхвърля 1 милиард лева, която сме дали повече за пенсии в този период, а днес очакваме да ни подкрепите с министър Ананиев и министър Сачева за 104 милиона и 400 хиляди лева. В пандемия ние решихме да подпомагаме не само бизнеса, не само хората на първа линия, но и най-възрастните хора в България. Сега ще включим Мирослава Георгиева от село Манастирище, където по-рано през деня там се разигра трагедия. Мирослава, има много въпроси. Какъв е този мъж стрелецът? Откъде има оръжие? Така че разкажи ни каква информация успя да събереш. Здравейте, колеги. Наистина въпросите са много и се очакват в близките минути да повече информация от брифинга. Битов инцидент в врачанското село Манастирище, където той се случва днес в следобедните часове, където човек всъщност е бил застрелян. По неофициална информация, двама жители са се скарали, след което 45 годишен мъж е извадил пистолет и е застрелял 34 годишният съселянин. Няма данни към момента дали двамата мъже имат роднинска връзка и каква е причината всъщност за тази този трагичен край. Защото всъщност пострадалият е транспортиран към Козлодуйската болница, но всъщност по пътя той почива. Свидетели са подали сигнал на спешния телефон 112 и към место происшествието са изпратени веднага екипи на полицията. Извършителят всъщност на тежкото криминално престъпление се е бил барикадирал, въоръжен в дома си, може би някъде около час всъщност той се е предал на органите на реда. Нека чуем повече подробности от кмета на село Манастирище. Мирослава, ние го чухме в началото на емисията кмета на селото. Моля те да продължиш с това, къде е в момента стрелецът и какво се случва на самото място. Тук е пълно с полиция. Очаква се всъщност повече подробности буквално след минути да има брифинг на МВР. Очаква се да бъде министърът на външните работи, главният секретар да дадат повече подробности по този случай. Всъщност стрелецът само ще добавя, че той е предал се на органите на реда. Да, това стана преди час. Аз ти благодаря за тази информация. До момента, ако има нещо от брифинга, ще моля да ни го кажеш или пак в ефир, или на редакторите на емисията. Аз продължавам с това, че България излиза от третата вълна на COVID-19. Това заявиха на брифинга на Националния оперативен щаб. Въпреки това, обаче от щаба предупредиха, че тенденцията на спад не е стабилна и е възможно още следващата седмица болниците отново да са пълни с COVID пациенти. Следващият петък в страната отварят зелени коридори за вакцинация, в които всеки може да се имунизира и с РНК ваксина. Брифингът започна оптимистично. Няма нито една червена колона в страната. Но последва предупреждение.
Най-глупавото нещо, което може да направим, е да опропастим тия резултати, ако допуснем по време на дългите майски и великденски празници да осъществим тесни контакти, особено в районите с висока заболяемост. Имаме категоричен спад на заразените, но болниците продължават да приемат голям брой пациенти. И спадът на заразени тази седмица може да се обърне следващата. Другата седмица може да посрещнем покачването на заболяемостта с доста пълни болници. От щаба отрекоха да има нещо по-притеснително в открития български вариант на вируса. Този вид вариант на вируса се влияе от ваксините и може да бъдат хората спокойни, че няма никаква опасност, по-различна от тази, каквато е до момента. Ваксините ще са достъпни за всички граждани без предварително записване от 30 април до 9 май, когато ще бъдат отворени зелени коридори. Здравните власти увериха, че в този период всеки ще може да получи ваксината, която търси. Дали ще бъде Модерна, дали ще бъде Pfizer, дали ще бъде AstraZeneca, който каквато желая. Да постигнем 50 000 души ваксинирани на ден, защото е много важно да стигнем до този колективен имунитет максимално бързо, за да хвърлим маските, за да почнем да се събираме, за да почнем да виждаме нашите близки. Ваксините ще бъдат достатъчно, увериха от извънредното заседание на правителството. През следващите 3 месеца очакваме близо 5 милиона и 500 хиляди ваксини. Как ще се прилага ваксината на Янсен и Янсен, от щаба не бързат да кажат, защото чакат становището и на Американската агенция по контрол на храните. Няма окончателна категорична позиция, няма. И чакаме още две комисии, независими, които да дадат свое становище. До понеделник количествата от Янсен, които вече са у нас, остават на склад. Европейската комисия все още не е взела окончателно решение дали да заведе дело срещу фармацевтичната компания AstraZeneca заради съкращаването на договорените количества ваксини. Това съобщиха днес от институцията, след като по-рано европейски издания съобщиха, че Брюксел обмисля да съди компанията. Ще успеят ли двете страни да постигнат споразумение или ще се стигне до съд? На този отговор Десислава Апостолова, нашия пратеник там, ще ви отговори в емисията в 20 часа. Русия започва да изтегля войските си от границите с Украина. Предислоцирането, което предизвика тревога в Киев и в западния свят, започва от утре. Москва обясни разполагането на военни с мащабни учения. Руският министър на отбраната Сергей Шойгу изказа задоволство от проверката. Пристигна в анексирания от Русия Крим за началото на нови маневри, които ще продължат в следващите няколко дни. И към напрежение между Чехия и Русия, съставите на мисиите в Прага в Чехия ще бъдат изравнени. Това заяви чешкият външен министър. По първоначални данни това означава, че Чехия ще трябва да напуснат повече от 60 руски служители. От Кремъл нарекоха случващото се истерия и приканиха дипломатите да бъдат оставени да си вършат работата. До обявяването на паритет на мисиите се стигна, след като Чехия даде срок на Русия до днес на обяд да позволи на изгонените от нея 20 чешки дипломати да се върнат в Москва. Руската страна не реагира на нашето искане и ние решихме да действаме, каза чешкия дипломат номер 1 Якуб Куханек. В посолството на Русия в Прага работят 27 дипломати и 67 технически служители, а в посолството на Чехия в Москва 5 дипломати и 19 служители. Сметките показват, че от чешката столица трябва да си тръгнат около 70 души. Това трябва да се случи до края на май. В момента основната тема на нашата външна политика е Русия. Чешко-руските отношения навлязоха в изключително труден период. Това не е нещо, което ще зарадва който и да било външен министър, но това не е по вина на Чехия. Ние взехме решение като суверенна държава и действахме. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова каза, че Прага е прибегнала до тактически ход и е извикала руския посланник в Прага преди да бъде продължен диалогът, който Москва води с чешкия посланник. А от Кремъл приканиха да се даде възможност на дипломацията да си свърши работата. До тази ситуация се стигна, след като в събота Чехия експулсира 18 сътрудници на посолството на Русия в Прага. Мярката е след разкритие за участие през 2014 на агенти от руското военно разузнаване във взрива в оръжен склад в страната. Върховният представител по външна политика и сигурност на Европейския съюз Жозеп Борел потвърди подкрепата и солидарността на Брюксел за Чехия.
Все още няма следа от подводницата на военноморските сили на Индонезия. Предполага се, че тя е изчезнала на около 100 км от Бали в сряда сутринта. На борда има 53 души екипаж. Кислородът може да стигне за 72 часа, което означава до събота сутринта. Подводницата е на 44 години и е произведена в Германия. В района на Бали тя е провеждала учение. 6 бойни кораба, хеликоптери и 400 души участват в издирването. В района, където се предполага, че е изчезнала подводницата, е засечен петролен разлив. Останете с предаването още от Деня и Поли и Златарева. От мен приятна вечер.